Здравейте, аз съм Шарл Хекс и както виждате днес играм Stranded Deep. И пичове, благодаря за съветите, които ми дадохте в предният клип на самата игра. Искам да ви кажа само едно. Аз съм на ръба на самоубийството просто. Този клип го снимам за трети път, понеже първия път брат ми си забрави ключовете. Аз да му отворя играта, да му отворя вратата, вече не знам даже какви говоря. Да му отворя вратата, давам му ключовете, връщам се. Отпаузирам играта и тя забива. Съответно, крашва и знаете, че играта като не се запамети, се губи всичко. Така, изгубих всичко. Тръгвам да снимам за втори шибан път. Тък му си казвам аутрото, благодаря ви, че гледахте. И тока спира. И аз просто вече седа и психиасвам, защото... това са 20 факари минути. И така два пъти, направо, не знам, избеснях. Да се надяваме, дай Боже, този клип да бъде заснет като хората. Ако го виждате, значи е бил направен. И е качен. И вече имаме нож. И мога да си взимам месо, така. И отново съм жаден. Писта ми да пия вода, значи... не. Отказвам се направо. Май най-добре тук ми е тераста направо да скачам, ако ще кажете. Така. Да се напия сега. Айде де. Цок, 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 цок. Цок, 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 цок. Така. Да ударя мерака. Ще ударя само него, защото няма смисъл. То по едно може само да се такова. Какъв е що звук бе? No space, така. Махам те. Махам те. Махам те. Добре. Дори си ги оставям. Да запалим огънчето. Трък, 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 трък. Освен това, хора, сега ще отида да търся на някакъв друг остров кофа. Защото без кофа не мога да си оправя водата. Аз съм се бил бъркал, че това горе е за дъжда. Да, вие много правилно ми казахте. Аз благодарих на пичагата, който ми каза. Така. Сега това нека стане готово. Опа. Аз през това време ще ходя да си намеря още вода. Тук ще го достигна ли? Аре да скочи де! Скочи бе, кюфтар мръсен! Не иска да скача. Така, добре. Два коконата. Фрас! Фрас! Така. Пием. Пием. Още малко ми трябва. Така, тук има един. Тия са на 15 метра нагоре, аз не мога да отида до там. Няма кой да се катери, ще взема да падна и да умра. Фрас. Така. Друго, какво ми трябва да направя, я да видим. Фишинг спир мога да си направим. За мъничките рибчета. То е полезно. Аз и там дропнах една пръчка, дайте да си я взема и да направя спирче. За кулата обаче по-нататък се завзем с нея. Така, къде отиде бе? Добре да няма нищо! Добре, направо го, готово. Така. Цък! Хе-хе! Стой са. Small fish. Чак, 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 чак. Ам. Добре. Наярох се на макс. Сега трябва само и да се напия и сме готови. Така. Ами мисля, че сме готови, я да видим. Ех това къде избяга бе, само ми бяга значи. Ако мислите, че не сте ми изтръпнах целия. Така. Тон остров... Кофа! Holy fuck, аз съм имал още една кофа! Защо не съм я видял? Damn! Чай са.
Напълнихме ли я? Ноп, ек чай бе, не се ли пълни така? Опа. Опа. Чайте да ня разлия. Аз май разлях вече. О, фак бе! Не мога да напълна една кофа с вода. Айде, де. Пак ще разлия. Защо не мога да я взема, бе? Еба си фейла. Чай са. Аре де? О, вземи се ти тъпа кофа грозна. А, добре. Така. И сега трябва да запалим това нещо. Мисля, че има дърва. Еми, тия няма да стигнат. Май няма да стигнат. Ей! Защо избързах? Така, да видим. Вуаля, фейл. Така. Ами и другото ми месе стана готово. Така. Ама. Така. Дайте да запалим преди да тръгнем. Защото ще ходя на друг остров, както казах. И после да имаме вода. Аз обаче ще остана на другия остров. Да преспя и след това ще се върна чак тук. Така, готово. Ами, прекрасно. Малко съм жаден, ама все тая. Няма добра. Така. Той там изглежда най-близо май, я да видим. Ще отира на той, пък ако трябва после ще отира на други. То аз не помня кой ми беше първоначалният, така че някой път може да мина през него без да искам. То няма как да го поздая, освен ако там не знам, стрил ли съм, не съм ли. О, хва, какво стана, бе? Уау! Какво бъгвам? Това си бъгови. Сете, добре, сте тая. Айде, пляс! Оф, да се надявам, че няма да има кули. Или поне там няма да има, тук по пътя сега не ме. А да, няма да има кули и точно в този момент веднага чувам звука от акулата. Еба си якото. Много яка акула. Къде си обаче, не мога да видя. Абе аз какво си взех с мен, не знам. А ето я. Хало, Димитри! И сега. 15 часовото пътуване. Често казвам, излежда, че е доста близо. Веднага забелязвам, че отясно има нещо, което не е камък. Поне не знам да има такива камъни. Добре, сега ще видим, да има време. Само да оттам няма кули. И да ръма някакви такива глупости, като моята лодка, където беше на плажа, защото в нея имаше ценни неща, уж. Добре, да забелязвам нещо интересно е там. Абе, на друга има ли някакви такива острови? Ами, не. Ох, когато си направя моторната лодка ще е много по-бързо. О, рибчици, хелло! Добре, това там изглежда като от уния потъналите кораби, деца. Тия мъничките във водата, знаете, там са най-големите съкровища, тъй че не се надявам, че ще бъде това. Ами да, то вече се вижда отпреде. Ми трябва да е това. Това от дясно обаче все още не мога да разбера какво е точно. Може би пак някакво ръща се окоръпче. Оле боже. Така. Абе, дали се уморих? Сега ще видя колко съм се уморил от това пътуване. Това е обърнат кораб, това е потънал. А в тия потъналите, мале колко ценни неща има. Да се надявам, че ти извадя джакпот. Пък ако намеря още една-две кофи, направо ще е бат якото. Защото ще мога да си направя още едно такова за вода. И няма повече да пия от уния кокоси, защото ми писна.
Пък както казах, аз ще заселя за края на клипа тук. Няма да се връщам. Другия път вече направо съм се върнал. Да, във водата е, само че дано не е много надълбоко, защото ако е надълбоко... ще бера ядове с тия кули. Защо ми трябваше да го казвам? Звукът е кула, фак. Ужас. Така да си стегля рафта. Четъра го насоча да сочи към острова ми, за да знам откъде идвам. Да не се изгубя, ето така. Да видим са. А кулата тук ли е някъде? Ми... О, топки! Място забелязвам акула. О, гледайте горе, какво има? Крейт! Трябва да какво има в този крейт. Не, хвърлих си торча, без искам. Така. Еее! Това е празно! Еба си тъпото. О, енджин! О! Ех, тази врата се отваря по тъпата страна. Добре, тук ще се наложи малко да поплуваме. Флеер гъни, глупости, тия лодки, това не мога да го взема. Тук има ли нещо друго? Ами, не вярвам да има отдолу. Поне не виждам. Чайте. Сега ще погледна по-подробно. Така. Има нещо жилто. Това навярно не може да се вземе. Така. Добре, много лош късмет извадихме. Само един намерихме. Очаквах нещо по-добро. А чайте, в крейта не знам какво има. Така, да видим в крейта какво има. Мачете! Уху! Добре, освен това може да оставя още нещо. Тук дайте оставим енджина. Кен Бин, 100% хелт. Прекрасно, значи вече мога да се регенна. А то вече съм се регенал даже. Еба сякото. И има още едно празно място. Това флеер гън. О, значи да оплаша акулите. Окей. Така. Какви стига да скине, моля ги взема. Скраб. Еба сякото, добре взех си. Сега че не знам какво да хвърля вече. Ох, трябваше да си оставя ножа в това и мутиката, е. То трябваше всички неща да си оставя там. Оф, нищо. Така, да видим сега тук какво има. Леле, от тия синичките. Ай, кофа! Ау, боже, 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 боже. А сега какво трябва да изхвърля сега? Ми ще изхвърля най-безценното. Може би стрелите. Кофата ми е важна, така че си я взема. Тук има ли място за още? Ноу. Добре, тук не се знае какво ще има, така че... Бендейдж. Бендейджа си го взема. А тия няма да ги взимам. Така. Така. Още една кофа. О, хубаво, че се стакват. Мисля, че нямаше да се стакнат и фак. Вау, колко яко бежище направо. Кърти мивки и котлони. Ами, да. Аз като гледам няма нищо ценно тук. Няма да ми са. Охо, охо. Няма кой да прави шилта, пичове. Ще се наложи да се връщам. Само че това връщане вие няма да го забележите, понеже ще приключа от тук клипа. Та, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате да гледате още рафт, харесайте този клип, оставете при коментар и се абонирайте за моя канал, за да мислите всеки ден. Не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и благодаря, че гледахте. Бабай!